Частни фирми го правят. И понеже няма слънце, колко излиза една униформа, за да си купите сам? Ами, тази пенсия купуваме за 20 лева и панталона 20 лева, обувките 50 лева. Колко често ви може да сменяте тези пари? Да купувате нови пари? Ами, един път в годината, тази, понеже ми е по-стара, виждате, тя вече избелява. Станало е по-светло-синия, да кажем така. Нещо конкретно свързано с работата ви в Пътна полиция? Какво ви ще да кажете? Сега му време? Ще изпълняваме задълженията с дали с векто униформи, дали с спорта униформи, с възможност да се спорваме задължения. Условията на труд? Условията на труд има какво да се желая, както и униформите, така и материалната база на едно даже още по-дълги. Колите? Може да дойдете. Специално пътна полиция не можем сега се почнем да получим много пари. Налага ли действие да работите повече в този час? Налага се, разбира се. Заплащате ли ви? В повечето случаи, да. Така наречените стотинки? Да.